И накрая, с тениска на бала вместо с скъп костюм. И тази година се очаква стотици абитуриенти да подкрепят популярната кампания. Целта е да се помогне на деца без родители да продължат образованието си. Само два месеца до началото на балове 2016. Някои абитуриенти обаче ще се откажат доброволно от суетата. Тази година съм абитуриент и ще бъда с тениска на бала. Направете го и вие, за да помогнем на тези абитуриенти сираци. Избери добрината пред скъпия костюм или рокля. Звездите от X Factor дадоха началото на третата кампания с тениска на бала. През последните две години близо 2000 зрелостници замениха дизайнерските костюми с обикновени тениски. А с парите помогнаха на десетки свои връстници да отидат в университет. Къде сме в момента? В библиотеката на катедра вокалистика, където прекарвам по-голямата част от времето си. Благодарение на кампанията Веселина сбъдва мечтата си и вече е втори семестър студент по европеистика. Загубих майка си на 13-14 години. Си е тежко при всички положения. А когато баща ти общо взето мисли за себе си много повече, отколкото мисли за теб, някакси наслагва върху всичко. Така отгледана само от възрастната си Леля, Веселина не смее и да се надява, че след гимназията я чака студентски живот. Каузата с тениска на бала обаче и помага да събере нужните пари за следването си. Нямаше цялото ми образование да бъде така сигурно, както го чувствам в момента. Винаги, може би, щеше да има притеснението за кое по-напред да се дадат пари. За своите две години кампанията събра близо 120 000 лева и помогна на 64 деца в неравностойно положение. Не смятам, че има някакво значение с какво човек е влечен на бала си. Самото преживяване е важно, отколкото това как изглеждаш. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова.